Здравейте! Искам да ви покажа малката си скромна колекция от червила и балсами гланзови за устни. Само да предупредя, че в този клип няма да видите червила, балсами и гланцове за по 40-50 лева и нагоре. Моите са на съвсем нормални цени, на който не му е интересно. В такъв случай да не гледа. Ще видите нещо достъпно, което всеки един от нас може да се го позволи. Така, нека да започваме. Първо започвам с ето това червило на Max Factor, мисля, че беше. Да, наскоро си го купих, затова нямам идея. Много приятен цвят. Аз обичам коралови, розови, кафеникави нюанси. Изглежда ето така. Купих си го от DM на промоция за 6,99. Цвета му е ето такъв. Нямам идея дали ще фокусира. Да, снимам с телефона просто и няма как. Цвета ето такъв. На камерата изглежда много по-различно от това, което е по принцип. Но мен лично много ми харесва, но по принцип е за по-вечерен грим, защото е малко по-наситен като цвят. Цвета е 827. Така. Другото червило, което ще ви покажа, се отваря ето така. Само секунда. На марката Clarins, нямам идея дали го произнасям правилно. Бяха ми подарък. И в интересна съм се слагала един или два пъти от тях. Цвета изглежда ето така. Лилавичък. Много, много приятен и актуален. Гледам, че в момента това е наистина много модерно. Като номер не мога да ви кажа, защото отдолу се е изтрило. Иначе опаковката е много стабилна. Поне лично за мен е много удобна и красива. Другото червило, то е леко тестер. Поне на мен така ми изглежда. Но и то ми беше подарък, пак на същата марка, само че тук има вече номерче 113. Нямам идея дали ще фокусира. Да, номер 113 е. Цвета е много тъмно червен. Подобен е с другия, само че има тук повече червеникава нотка. Така. Само да кажа, тези две червила нямам идея на каква цена са, защото са ми подарък. И просто не мога да ви помогна да ви кажа къде да си ги купите. Другото, което ще ви покажа, само да изтеря старите, за да мога да ви покажа другите. Така. Другото, което ще ви покажа, много ми харесва. Между другото, бях го забравила вече. На Flormar от Pretty колекцията им е. Номер 311. Не знам защо не фокусира. Нямам идея защо се случва така. Но това ще гледам да го реша като проблем. Така. Добре, както и да е. Казах номера. Купих си го от DM, естествено, отново, защото аз съм редовна там. Ето така изглежда цвета. Има приятен аромат. Не мога да кажа, че е лош. Струваше, мисля, че 5 лева. Ако не се лъжа. Ето така изглежда опаковката. И сравнително и той ми е новичък. Другия марката толкова много се изтъркала. Бях се харесала от една приятелка и тя ми го даде, защото ни харесва цвета. Пък това е един от цветовете, които страшно много харесвам. По-тъмничко е. Нямам идея дали се вижда добре. Кафеникав нюанс, леко с червена нотка. Много приятен цвят. Мисля, че и той струваше около 14-15 лева. Марката е Bell, доколкото виждам. Номер 115. Така. Пак не се вижда, но съжалявам много наистина. Така. Другото вече, което ще ви покажа, е на естествено Golden Rose. Между другото, много ми харесва тези червила от матовата ми серия. Кафеникавия нюанс. Само секунда, така. Това е номер 3. Аз имах няколко от тях, но само две са в момента пред мен. Нямам идея защо.
струваше... Аз ги взех, между другото, много по-скъпо, отколкото са. Аз ги взех за около 4,50 или 5 лева бяха, още като излязоха, но след това видях, че ги има и по 2,60 и 70, за което малко ме беше яд все пак, но няма как. Това е другият цвят, който имам. Ето така изглежда. Това е номер 1. Цветта му е кафеникъв. Пак отново има някаква червеникава нотка в него, но е много приятен. За по-така драматичен грим би стоял доста добре, лично мое мнение. Така, сега малко по-екстравагантните цветове започваме. Не знам преди време защо реших да си взема такъв цвят червило. На Формар мисля, че беше около 7-8 лева. Ако не се лъжа, беше наистина доста от отдавна. Това никога няма да се го сложа. Прекалено бебешко розово за мене. Мен такъв цвет не ми отиват. Цвета е ето такъв, просто смесвам го с някакви други цветове, които да предадат някаква розова нотка към самото червило, което съм си сложила на момента. Но чисто розово. Така в този вид никога не би го сложила. Само нямам никакъв номер по него, абсолютно никъде, което е много странно за мен, но това е положението. Другото, което искам да ви покажа, е на Mary Kate. Него ми го изпратиха от Италия с едни други продукти, но тях вече съм ги изхабила. Номерчето е, само да погледна, защото не се вижда на камерата. Ами аз съм го изтрила и не се вижда. Но цвета е доста приятен. Аз ги смесвам с, по принцип, доста червила. Преценявам, че ще е добре смесени. Цвета е пак. Изглеждат много подобни, но нотка 2 са си по-различни от цветовете, които... Един между друг имам предвид цветовете. Нямам идея каква е цената на това червило, защото отново ви казвам и това ми беше подарък. Аз в принцип много обичам да си купувам червила, балсами, но имам прекалено много. Лично за мен това са много и няма просто кога да ги разходя, защото не се гримирам всеки ден. Ето вижте, дори от розовото все още имам по ръката си, което е лошо, защото се маха много трудно. Другото, което е ефтино червило на Golden Rose. Нямам никаква идея какви пари беше, дори изцапано, защото съм го слагала с кестен кафяв цвят. Иначе оранжев, мисля, че беше около 3 лева макс, не повече. Но от Елити съм се го купувала. Аз там съм доста често го посещавам този магазин, защото ми харесват. Харесва ми големия асортимент от неща и мога да си избера на спокойствие, без никой да ме притиска и да, извинявам се, да ме кара да се избирам по-бързо или да ме зарибява с нещо, което аз най-много го мразя. Обичам да се разглеждам спокойствие и да ми е приятно, да мога да се насладя на самото пазаруване. Така, другият цвят, който ще ви покажа това е лошото, пак е на Golden Rose цвета. Не бях дала много пари за него, бях дала около 2-3 лева, ако не се лъжа, също за него, но лошото в тази опаковка е, че като издърпам, това отдолу се отваря, това отгоре, виж самото червило, какво е станало отгоре, самата капачка вътре е червилото, червен цвят е. Наистина, свършим за Хелуин работа, но не знам дали ще го употребява повече, това право се е размазал вече вътре. Така. Другото, което ще ви покажа, едно от любимите ми червила. Поръчах си воцата на Муа. Мириши страхотно. Много съм очарована от продукта, който си поръчах. Цветът е страхотен, но просто чист не мога да се го слагам, защото е много светъл. Номерчето, естествено, мисля, че не го пише отдолу. Много ситни буквички или пък отгоре. Сега ще погледна. Не пише. Не пише, но изглежда ето така. Вече ако някой се интересува, мога да му кажа конкретно какво пише и всичко. Това бяха червилата. Сега преминавам към балсамите за устни. Както ви казах, нещата наистина не са скъпи.
Не гледам да харча много пари за това, гледам просто да ме подхранват, да съм доволна от тях. Естествено има някои червила, които ви показвам в момента, като примерно те ето това, от което не съм доволна, защото много ми сушава устните. Ето това, защото много бързо се маха от устните. Общо взето и това на Mary Kay доста ми изсушава. Това на моя много ми подхранва устните и съм много доволна от него. Също така, ето това много съм доволна и е много издръжливо, поне налично на моите устни. Така, добре, това беше червилата от мене. Сега балсамчето естествено, пак си купила комплект с това червило. По принцип исках да са нещо като комплект, да мога да ги използвам, но нещо в магазина много се подлагах. Но и това се унося по този начин, без да се налага с червило. Изглежда ето така цвета. Не е лош. Не мириш кой знае колко приятно, но е поносимо. Има леки частици блясък вътре. Предполагам, няма да ги видите, защото апарата ми не фокусира, т.е. телефона. Номерчето е, толкова пише някъде, нямаше да е лошо по принцип, карамел. Води се карамел. Явно за това не ми мирише приятно, защото карамелите малко по-странни самите аромати. Така, от карамела всъщност беше около 6 лева, ако не се лъжа. Не искам да ви лъжа. Горе-долу ви казвам като цена колко е. Другото, има малки частици, много бих искала да ги видите, но просто мисля, че няма шанс как да стане. Не знам защо. Съжалявам много. Другото е от на Essence, колекцията е на гланцове за устни, извинявам се. XXL, чак толкова, нали, малко ми е в повечко от това, което са написали, но ми хареса. Цветът е много неутрален, почти нищо не се вижда. И той има леки частици блясък, но са поносими, не са ми в повече. Дори и индивидуалното носене ще е окей на този балсам. Гланц. Вече и аз се обърках. Другото, което е, ще ви покажа, само че да, на Формар. Този малко в повече частици блясък има. Но нещо за вечерта би спяло окей. Ако няма много осветление. Така изглежда. И той има бляскави частици. Не знам защо просто как ги улучвам. Просто такива ми харесва след това, като ги нанеса. Виждам, че бляска е прекалено много и нямам идея какво се случва, но се случва. Винаги. Другия е пак на Формар, само че друг цвят. Този не ви казах като номер какъв е, но и така и не пише. Да пише, се изтъркал. Не, всъщност пак има. Пише пинк, т.е. розово. И естествено, вие няма как да го видите. Така, другият цвят е, този вече мисля, че няма частици блясък, за което съм благодарна на марката, че са направили поне един такъв балсам, гланц. На този пише Soft Pink. Харесвам, аз ви казах, че харесвам такива цветове, така че нормално. Имам два на Golden Rose. Тези на Formar точна цена не мога да ви кажа за тях. Просто нищо не съм се взимала наскоро. Всичко е било преди седмици, месец. Не помня. Аз извам доста неща, като че да и забравям. Тези на Golden Rose. Извинявам се. Едното номерче, само секундичка, защото се ги нося в чантата. Едното е 56. Мене двата много ми харесват. Ето тук ще го нанеса. Това е единият цвят. А това е другия. Не знам дали се вижда хубаво. И да, доволна съм, но ми правят устните лепкави. Номер е 05. Така, сега ще ви покажа други неща, които няма да имам нужда да снимачам на ръката. Най-вероятно така си мисля, но ще се видим. Купих си на балсамче от Jumbo с дъвка. Не съм доволна. Отвратително е. Да, може би мирише някакси по-приятно, но
Просто това нещо с ногти няма как да бръкнеш вътре, отвратително е. Много съжалявам, че си го купих, както и балсам на Нивея, в тези почти същи опаковки, само че алуминиевите не ми харесаха. Този балсам на Нивея, говорете ми колкото искате какво има в балсамите на Нивея, на мен този балсам ми увлажнява устните уникално добре и съм страшно доволна. Цяла зима го скъсах от носене. Плюс това ми харесва, че е икономичен, както се вижда. Има приятен цвят, приятен вкус, предава много лек цвят на устните, изключително лек цвят на устните. Общо съм много доволна и беше около 4-5 лева. Нормалната цена за Нивея, а това от Джамбо беше, мисля, че 2 лева, ако не се лъжа. Другото, което е на класика, ето тези балсами с гъбичката в края. Никога повече няма да си купя. Направих един път грешката, разсипам си в чантата. Направих цялата чанта в глан за устни и конкретно тези гланци са толкова лепкави, че един вятър навънка има ли и духне ли ти косата върху лицето и всичко е върху устните. Никога повече, дори ще го изхвърля, както виждате, вече се понакапал, колкото е стоял. Това е от един месец. Повече никога. Категорично. Тези трите балсамчета на Катрис съм си взела. Бяха по 7 лева, ако не се лъжа. Не издържах просто и седех и трите цвята. Използвам най-много карамела в момента, защото той е по-натурален като цвят. Но съм много доволна от тях. Невероятни, страхотни, мога да кажа само хубави неща. Имат страхотни аромати, страхотен вкус. Много добре ми влияят на устните. Удобно е, че с гъбичка, което се регулира по някакъв начин. Просто страхотно. Лично на мен много ми харесват. Не съжалявам, това е една от най-добрите инвестиции за балсами и гланци, които съм правила. Така, имам едно подаръче от Avon. Да, окей, но не съм толкова голяма почитателка на техните балсами. Не знам защо. Това балсам, гланц, нямам идея, подарък ми беше. Но окей, да, доволна съм. От Джамбо се закупих ето този слънцезащитен гланц за устни с 25 фактор. Аромата му е страхотен, вкуса му е страхотен, всичко е много добре, докато стигнем до задържането на устните ми. Там вече е фатален. Въобще не се съдържа. Едно облизване на устните и всичко приключва до там. Да не говорим за ядене или пиене на нещо. Но няма как. Вот такова. Ще го изхъбим, не е проблем. Така, едно балсамче на Севантин, което не съм го ползвала супер много време и мисля да го хвърля, което е много гадно вече. Поне лично за мен. Не бих повторила покупката, беше около 5 лева. Една покупка, от която съм много доволна. На балея от DMC я взех от София. Бях в София, в Мега Мол, отидах да го разгледам. Естествено видях DM и това беше единствената атракция, която може да задоволи моите капризи да вляза, да разгледам. И си го взех, беше около 2 лева. Много съм доволна. Ако видите някъде, купете си го. Няма съжалявате. Лично на мене за зимата особено ми е прекрасен. Той е конкретно за зимата. И последното нещо, което ще ви покажа, не знам към кои да го сложа, по-скоро към балсамите. Това е един филър за устни, който си го взех от Варна, Европа Медикал, който от Варна може би ще има на идея за какво говоря. Това е магазин, в който се продават професионални уреди за кола маска, за тяло. Също така там продават и кола маска, и машините, и за лице, и за тяло, абсолютно всичко професионално. И бях отишла да си купя кола маска и видях този филър за устни. Всъщност има наистина доста добър ефект. Устните в началото изтръпват от него. И има някакъв ефект, но аз си направих корекция по устните и
не мисля, че вече имам толкова голяма нужда от него. Цената му беше с намалението от 30 лева, ако не се лъжа. Аз бях си купила 3 опаковки. Едната ми се спука в чантата и изкарах, оставих в колата, другата изразходих, това е третата, която е почти пълна, но ще намеря някъде предназначение все пак. Но ако питате мене, има някакъв ефект, за 30 лева наистина си заслужава. Използвала съм и други. Това наистина бих опитала пак, ако имам нужда, но в момента нямам. От време на време само леко се цапвам с него. Другото, което е, че това много изсушава устните. Прави ги много сухи, понякога се напукват, но все пак красотата изисква жертви, няма как. И това е нещо, което всъщност пропуснах. Това балсамче, което всеки го има и който прави клипчета в YouTube, го има това балсамче, така че няма как да не ви го покажа, че и аз го притежавам. Да, вече мисля, че това е края на това клипче. Извинявам се, че стана толкова дълго, но не си обработвам клиповете, не ги изрязвам, старая да не говоря нищо излишно, но все има нещо да се каже. И така, приключвам вече. Това беше от мене. Ако имате някакви въпроси, попитайте. Ако ви е харесало клипчето, дайте някакво палече там нагоре, както всеки казва. И ще се радвам да споделите вашето мнение за моята колекция и някои от нещата, ако сте ги използвали, да кажете вашето мнение. Това беше от мене. Чао, чао!